А ако и вие пълните изворна вода в туби, това, което ще видите, може да ви изненада. Преди дни ви показах колко добри показатели има изворна вода от чешма край село Бели пласт. Но ето е големият въпрос. Остава ли водата същата, след като престои налята в туби? Нека проверим заедно. В тази бутилка налях вода от извора, до който, за съжаление, се стига само пеша по една стръмна пътека. В другата бутилка съм напълнила чешмяна вода, минала през канген уреда, който я пречиства и алкализира. Както виждате, дни по-късно стойностите при изворната вода вече са положителни. Докато при прясно налятата канген вода, уредът веднага показва наличието на антиоксидантни свойства. Да, водата е вкусна, поради разтворените в нея минерали, но тя вече не е същата. С времето водата е загубила онази жива сила, която е имала в момента, в който е била налята от извора. Затова за мен не е достатъчно просто да пия вода. Искам да знам, че в момента, в който отпивам, тя е прясна и с антиоксидантни свойства. Именно за това у дома съм избрала да пия вода, преминала през медицинския турет на Енаджик, който я филтрира и преобразува в жива вода в момента на нейното наливане. България е благословена с извори, но истината е, че не всеки може да пътува през ден, за да пълни туби и да разчита, че водата ще запази най-добрите си качества. Ако имаш извор близо до теб или минерална чешма, възползвай се! Но ако искаш у дома да се наслаждаваш на прясна вода с отлични показатели, свържи се с мен.